pa majke mu neba, vadite šunapto. Дотоварете ги догоре тази каруца, това на конето не можа да дръпне, тегли само 2 метра, ама беше срам да го снимам. Обаче това на Влади сега ще го натовари до капачките. Изпрегай това умрел кон, бе, човек. Я ти давах 500 лева, го не даде, сега 300 нема ти да. Дали ще дръпа, бе, цати то? Оdigрай за тут цикнете. А? Той един път ги закара, Додор. Тъгни до доле, бе, не видиш шик. Виж дирите, бе, човек. Давайте коня, ако имате, давайте. Тарап нема го усети. Товарете камион, не каруца. Забравяй, че предните гуми са вързани. Стигало, цене. Вържите и 4-те, не само предни. И още една зад него. Стига толкова, цене. Айде, бе, прегай, че отиде това, бе, човек. Айде, давай. Задържи клип, поки аз се лука и върси. Така да мина от една страна да видя, че она гума е вързана. Дай! Дай! Охо, край!